Товато се посветил у нас малко след 9 сутринта. Напрежение и опашки на лични лекари пред столичното РЗИ заради ваксини. В социалните мрежи бяха разпространени и кадри от разправи между чакащите. Пред БНТ доктор Станислава Крайсалска, практикуваща в квартал Геомилев, обясни, че проблемът не е в разпределението на ваксините между лекарите, а в начина, по който това се случва. Според председателя на Сдружението на личните лекари в София, доктор Георги Миндов, в случая има и неравнопоставеност между лечебните заведения. Никой не ви е удрил, вие започнете. Това не е заради получаването, а заради начина на получаване на ваксини, защото се оказа, че само общо практикуващите лекари в София нямат организация часове, за които да получат тези ваксини. От вчера са започнали да връщат сутринта колеги си и казали да дойдат след 1:30 и след един дълъг ден на първа смяна, оставяме всички престилките и отиваме да се наредиме за заветните два фалкона. Някои имаха да поставят колеги втори дози, в това число и аз. Чакаме от 1:30 до към 4-4 нещо, при което пристига една служебна кола на Военно-медицинска академия. И съвсем необезпокоявано младия господин с жилетката, който се вижда хубаво на камерата, тръгва да влиза естествено с позволението на ведомствената охрана на РЗИ. Но този път това не се получи. Няма конфликт между личните лекари и лечебните заведения, които чакаха 3 часа при това. Конфликтът възникна, когато дойде лице някакъв куриер, неизвестен за нас младеж, облечен с костюмче и пререди 3 часа опашка, хора без вода, без туалетна. Това са, освен че са лекари, това са и лечебни заведения и за тях не съдят лекари, съдят хора, които чакат за ваксини. На този фон почти 11 000 са поставените дози ваксини за последното денонощие, а с втора доза вече са близо 170 000 души. Излекуваните от коронавирус в страната продължават да са повече от новозаразените, сочат данните на един информационен портал. Новите случаи са 1759. Направените тестове са малко над 14 000. Така, за последното денонощие положителните проби се увеличават като процент почти до 13 на 100. Излекувани са 4100 души. Броят на починалите след осложнение на коронавирус обаче също е висок. 194 души. Хоспитализирани за последното денонощие са малко над 7600, като в интензивни отделения са 724 души. Румъния облекчава мерките за Великден. В Страстната седмица заведенията ще работят до 21 часа, но вътрешните зали остават затворени. Работното време на магазините също се удължава. Отварят и спортните зали. В страната продължава да действа вечерен час, но ще бъде отменен за нощта на Възкресение. За да ограничи разпространението на COVID-19, Турция затяга мерките. Строгите ограничения влизат в сила от четвъртък и ще действат 3 седмици. За пътуване между градовете ще е необходимо разрешение. Учениците минават на онлайн обучение. Детските градини затварят, много институции преминават на дистанционна работа. През изминалото денонощие в Турция бяха регистрирани над 37 000 заразени и 353 починали. Кой и кога ще получи третия мандат за съставане на ново правителство от президента Румен Радев? Това е въпросът, на който всички търсят отговор, след като вчера лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов заяви, че ще върне мандата. Несериозно е, Изправи се мутри вън, да съставят правителство, коментира депутатът от коалицията Арман Бабикян в сутрешния блок на БНТ. Готови сме за предсрочни избори, но е огромна вероятността да повторим резултата, каза още той. Мисля, че това е несериозно. След като ние няколко пъти доста ясно и официално сме заявили, че бихме участвали в нещо, което е съставено на базата на трите политически сили, които влязоха със силата на протеста, да участваме в нещо, в което една от тези три политически сили, и то най-голямата, отказва да участва, е безпредметно. Част от промяната се случи. Бойко Борисов е министър-председател в оставка и очевидно няма да бъде министър-председател. И? Но само до там. Останалата част от промяната очевидно се отлага.
Три парламентарни комисии заседават днес. Временната комисия за ревизия на разходваните средства от Министерския съвет и дружества с над 50% държавно участие ще разгледа получените документи от определените предприятия в стартовия списък. В него са включени 6 държавни горски дружества, сделките на Софийската стокова борса с предприятията с повече от 50% държавно участие, проекта Турски поток и Булгартрансгаз, както и Българската банка за развитие. Изборният кодекс влиза на второ четене в правната комисия. Депутатите ще обсъждат проекта, внесен от Ива Митева от Има такъв народ. Друг важен за страната ни проект ще се разглежда от комисията по бюджет и финанси. Това е националният план за възстановяване и устойчивост. Припомним, че той трябва да бъде представен пред Европейската комисия до края на месец април. Европейският парламент ще гласува днес окончателно споразумението между Европейския съюз и Великобритания за търговия и сътрудничество. Споразумението се прилага временно от 1 януари тази година, когато изтече преходния период след Брекзит. В края на миналата година евродепутатите поискаха повече време, за да могат да разгледат текста в парламентарните комисии преди окончателното гласуване. Споразумението засяга важни теми, като търговията с стоки и услуги, електронната търговия, интелектуалната собственост, обществените поръчки, въздухоплаването и автомобилния транспорт, енергетиката, рибарството, координацията на социалната сигурност, правоприлагането и съдебното сътрудничество. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни panetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. След слънчевото време вчера, днес облачността ще бъде по-често значителна, а в северо-западната половина от страната ще превалява и дъжд. Ще духа слаб до умерен южен вятър, който след обяд ще се ориентира от северо-исток, а вечерта от изток. Максималните температури ще са между 17 и 22 градуса, по-ниски по Черноморието от 13 до 18. И в планините ще бъде облачно, на отделни места с валежи, като границата между дъжд и сняг ще бъде на около 2200 метра над морска височина. Ще духа до умерен югозападен, по най-високите върхове силен западен вятър, температурите в курортите от 7 градуса на Алеко до 12 градуса в Боровец и Пампорово. Опасността от лавини в планините остава повишена. В близките дни времето ще бъде твърде променливо, типично за пролета. Сутрин ще бъде слънчево, следобедните часове на места с валежи и грамотевици. Утре ще вали отново, главно в северо-западната половина от страната, в четвъртък само в планините, а в петък в планинските и северо-источните райони. След слабото понижение на температурите в Северна България днес и утре, в четвъртък ще започне съществено затопляне. Това е прогнозата за времето. Приятен ден!